И така, обичани, това е Алказар. И ние каним всеки един от вас да позволите на вашето тяло и вашия ум да се отпусне. Когато ние медитираме с Старгейт, ние винаги започваме, като каним енергиите на Земята, енергиите на Гая или Тера, да се надигнат към вашето тяло и вашето енергийно поле. И така ние каним всеки един от вас сега, просто да призовете съзнанието на Земята да отговори на вас в този момент, да доведе една нежна енергия към вас. И така ние призоваваме за енергията на Земята. Нека всеки един от вас просто поиска в себе си. Тихо отвътре, а сега бъдете много възприемчиви, защото като поискате, Земята отговаря на вас. Просто допуснете възможността, че това съзнание на Земята ви познава и ще отговори. Не се тревожете много, ако не усещате все още енергията. Това ще започне да нараства, докато вие преминавате през тази красива медитация. И така сега ние ще поканим всеки един от вас, които сте запознати с Старгейт, да призовете етерен Старгейт да слезе долу около вас. Старгейт е физическа геометрична структура, която е котва за едно високоизмерно съзнание, което ние наричаме етерния Старгейт. И така, за тези от вас, които не са запознати с Старгейт, ние ви каним просто да си представите, че вие седите или сте легнали вътре в една пирамида. Защото съзнанието на етерния Старгейт ще разпознае вашето намерение да участвате в тази медитация. И така, просто поискайте в себе си в момента за един етерен Старгейт, енергията на Старгейт да дойде и се оформи около вас. И така ние призоваваме за присъствието на етерен Старгейт. И просто си представете или визуализирайте Старгейт около себе си или пирамида около вас. Визуализирайте. Това помага да се свържете и виждате дали можете да почувствате неговото присъствие. А сега просто поискайте за активация на етерния Старгейт, което е вие да дадете разрешение на това съзнание, да ви подкрепи да издигнете вашата вибрация в тази медитация. И така ние призоваваме за активация на всички етерни Старгейти по света. Много добре. И така, ние ще започнем да вибрираме, нежно да вибрираме структурата около вас. И докато ние го правим, вибрациите, докато те нежно се издигат, ще започнат да се движат през енергетиките на различните измерения. И така, ние започваме този процес сега. И докато започваме да вибрираме вашия Старгейт или вашата пирамида по-бързо и по-бързо, ние излизаме от честотния обхват на трето измерение. Няма нищо за вас да правите. Просто бъдете отпуснати и докато ние вибрираме по-бързо и по-бързо, ние вече се придвижваме към честотния обхват на пето измерение и продължаваме да ускоряваме. Движим се сега през енергийния обхват на шесто измерение и се сливаме с честотите на седмо измерение, където ние ще спрем тази вибрация за мъничко. И така, вашия Старгейт сега вибрира в тази седмоизмерна честота и ние искаме всеки един от вас просто да поиска в себе си
за едно силно седмоизмерно енергийно поле. Ние призоваваме за силна енергия от седмо измерение във всички тези структури по света, всички свързани заедно в тази огромна Старгейт мрежова система. И докато вие сте отпуснати в тези седмоизмерни енергии, бавно и полека, вашата вибрация нежно ще се издигне, без усилия. Няма нищо за правене. Това се случва напълно от само себе си. И така, просто бъдете отпуснати и Старгейт излъчва тези нежни енергии. Тези честоти, тези вибрации ви вибрират на клетъчно ниво. И в действителност на самото ниво на вашето ДНК. И както вече сте чували, тези вибрации могат да стартират процеса на повторно активиране на вашето високоизмерно ДНК. Това, което Крион описа като 24-та хромозома. Няма нищо за правене, просто като сте отпуснати, просто като сте отворени. Това позволява на тези енергии да преминат малко по-дълбоко вътре във вас. Много добре. И така, сега ние ще продължим да вибрираме енергията на тези структури по-бързо и по-бързо. Излизаме от седмоизмерната енергетика и през честотния обхват на осмо измерение. Сливаме се с енергийното поле на девето измерение. И продължаваме. Вибрираме по-бързо все още, докато ние се сливаме нагоре през вашето девето към вашите десето измерени честоти и вибрираме доста бързо сега, докато ние навлизаме в вашето 11-то измерение и продължаваме да ускоряваме, докато ние достигаме сега във вашите 12-измерни честоти, където ние довеждаме всички Старгейти до нежна пауза. И така, вашият Старгейт сега вибрира в 12-измерна честота. Ние искаме от всеки един от вас да покани едно силно 12-измерно енергийно поле. Ние призоваваме за силна 12-измерна енергия във всички структури по този свят, всички вибриращи заедно в хармония. И както по-рано, докато вие сте просто отпуснати, вашата собствена енергия е нежно приласкавана към хармония с 12-измерните енергетики около вас. И отново няма нищо за правене. Това се случва напълно от само себе си. И докато вие позволявате на себе си да вибрирате в честотата на 12-то измерение, вие ставате по-чувствителни за многото водачи и доброжелателни същества, които са на разположение да помагат във вашия процес на пробуждане. И така, ние ще поканим няколко от тези красиви същества в тази медитация в момента. Разберете най-напред, че водачите отговарят на вашата лична покана. И така, когато ние каним водачите, ние искаме от вас да почувствате желанието във вашето сърце и намерението от вашия ум да обедините тези енергии в поканата към различните водачи, които ние ще назовем. Те отговарят на вашата вибрация. И така, колкото по-силна е вашата покана,
толкова по-силно вие ще почувствате отговора. И така най-напред ние искаме от всеки един от вас да поиска в себе си за присъствието на ангелското царство. И така поискайте с чувство, ние призоваваме за присъствието на ангелите. И усещайте, докато те довеждат енергията си в медитацията. Можете ли да почувствате енергията около вас нежно да се променя, докато ангелите довеждат своето присъствие до вас, докато те внасят тяхното присъствие в тази глобална медитация. Отпуснете се в любовта на ангелите, които са тук да ви подпомагат, които са тук да ви помогнат да почувствате дълбочината на тяхната любов. Много добре. Много добре. И в тази много специална медитация ние ще поискаме от вас с дълбоко чувство да поканите присъствието на плеядианските майки, които са все още тук на Земята и очакват това глобално пробуждане. И така поискайте в себе си със силно намерение. Ние призоваваме за присъствието на плеядианските майки. И усещайте. Можете ли да почувствате енергията нежно да се променя около вас, докато тези прекрасни същества довеждат своята енергия до вас? Присъединяват се към ангелите и така поканете ги да дойдат по-близо. Елате по-близо. Да. Почувствайте тяхната любов. Почувствайте тяхната почит към вас, докато ние ги каним да ни подкрепят в нашето индивидуално пробуждане. Много добре. Много добре. И както вие чухте и от Крион, и от Алказар, вие дойдохте от звездите. И така ние ви каним да допуснете тази възможност, че вие имате това, което ние наричаме звездно семейство там, някъде. В цивилизация, от когато сте дошли, една просветлена цивилизация, където цялата планета е вибрирала в единство от това, което вие наричате просветление. Вие сте дошли от една от тези просветлени цивилизации. Вие избрахте да преминете през това земно пътуване, знаейки, че вие и много други ще дойдете от различни просветлени общества от вашата Вселена. Ще се съберете заедно и ще се инкарнирате на вашата Земя, за да създадете нещо ново в Вселената. Има много различни места, от които различните индивиди са дошли. Ние ще поканим някои от тези известни семейства да доведат тяхната енергия и подкрепа в тази медитация. Ние ще започнем като поканим плеядианците, защото те наистина имат много специална връзка с човечеството. И така, ние искаме всеки един от вас просто да поиска в себе си за присъствието и подкрепата
на плеядианците. Призоваваме за присъствието и подкрепата на плеядианците. И просто усещайте. Ето те идват. Просто почувствайте тяхната енергия. Присъединяват се към нас в тази глобална медитация. Присъединяват се към плеядианските майки, които са вече тук, и се присъединяват към ангелското царство. Всички се събират заедно, за да създадат едно поле на единство около вас. Да. Много добре. Много добре. А сега още едно звездно семейство – арктурианците. Една друга древна раса от високо съзнание, които са на разположение да помагат на човечеството. Те са работили с човечеството, както плеядианците, наблюдавали са, подкрепили са нашата еволюция. И така, сега всеки един от нас отново с чувство. Нека поканим за присъствието и подкрепата на арктурианците. И така ние призоваваме за присъствието и подкрепата на арктурианското звездно семейство. И отново, просто почувствайте. Ето те идват. Една нежна промяна в енергията, докато арктурианците довеждат тяхната подкрепа в тази медитация. Можете да почувствате как тяхната енергия идва и после, след мъничко, те сливат своите енергии с тези, които са дошли по-рано и усилват това поле на единство. Отпуснете се в него. Позволете на това невероятно поле от любов да вибрира във вас, да започне да стимулира едно припомняне за този, който наистина сте и откъде сте дошли. Много добре. Още едно звездно семейство – сирианците. Отново, просто с чувство, просто поискайте в себе си за присъствието и подкрепата на представителите от Сириус. И така ние призоваваме за присъствието на сирианците. И усещайте. Ето те идват отново. Почувствайте тяхното присъствие, докато те се присъединяват към нас. Поканете ги да дойдат по-близо. И те се сливат с другите в това поле на единство. Много добре. Още едно звездно семейство – лирианците, отново много древни. И така с чувство. Просто поканете сега. Ние призоваваме за присъствието на лирианците. И отново, ето те идват. Лирианците довеждат тяхната енергия в тази глобална медитация. Вибрират ни до самото ни ядро, не само на физическо ниво, но и вашата многоизмерна природа е вибрирана в този момент от любовта на тези учители. Тези невероятни същества, които са тук, да подпомогнат нашето пробуждане. И те очакват момента, когато човечеството се пробужда и заема полагащото му се място в общността на звездите. Има много други звездни семейства. Ние назовахме само няколко. И така, ние ви каним, ако
усещате връзка към някое звездно семейство, което не сме споменали, поканете ги. И ако нямате представа от кое звездно семейство сте дошли, тогава ние ви каним просто да бъдете отворени за възможността, че може би има звездно семейство, което очаква вие да си го спомните. И така, всеки един от нас сега, нека просто поканим нашето звездно семейство, познато или неизвестно, да доведат техните енергии в тази медитация. Можете ли да почувствате? Това вече започва да се случва. Добавете вашия глас, добавете вашата покана в момента. Ние призоваваме за присъствието на нашето семейство от нашия дом в звездите. И усещайте. Обични, вие започвате едно красиво пътешествие на бързо пробуждане. Вие сте били в едно дълго пътуване за много животи. Сега е времето съзнанието да бъде предавено отново. И това сте вие индивидуално и като колектив от човечеството, които призовавате това. Усещайте. И така, обични, ние желаем да ви свържем сега с този мост на дъгата, защото, както чухте, тази Джулиан се намира в момента, в този момент от сега, в енергията на Хавай, на остров Мауи. И както чухте, тези днешни острови са планинските върхове на това, което някога е било Лемурия, древните земи на Лемурия. И така най-напред, ние желаем вие просто да поискате в себе си за енергийното присъствие на настоящия ден. Хавайските острови от модерните дни да дойдат при вас и така просто поискате в себе си. Ние призоваваме за енергията на Хавайските острови. И просто усещайте една нежна енергетика. Всеки остров има свое собствено енергийно присъствие и те идват към вас като едно в момента. Почувствайте това. А сега, обични, вие можете да поканите енергията на древна Лемурия, която все още се съхранява в тези земи, да дойде по-силно на предна линия. Така просто поканата ние призоваваме за енергиите на древна Лемурия да дойдат при всеки един от нас в момента. И усещайте. Обични, енергиите на тези древни земи са все още присъстващи, все още на разположение и все още се усилват, докато човечеството издига своето съзнание достатъчно, за да призове отново, да си припомни отново и да предяви отново това древно познание, тази древна мъдрост от вашето минало. Този Прагит е в планината Шаста. И така, ние ще предадем сега през неговия канал да покани тези енергии. И така, обични, ние ви каним да призовете подкрепата на многото лемурийски учители, които все още живеят вътре в планината Шаста, в
града на вътрешната земя, Телос и така. Ние искаме от вас да ги поканите в тази медитация, да поканите силата и присъствието на планината Шаста и всичко вътре в нея. Така ние призоваваме силата и присъствието на планината Шаста. И усещайте, докато тази енергия се присъединява към тази медитация, празнувайки този момент, тази следваща стъпка на разбиране и пробуждане. Обични, ако вие чувате тези думи, ние говорим на вас. Време да си спомните. Времето е сега. Пробуждането е в процес. Позволете на себе си да се понесете на вълната на пробуждане, да отхвърлите старите начини, да се оттърсите от старите нерационални вярвания, да позволите на вашия ум и вашето сърце да се отворят към по-голямата истина, която е вашата собствена и не тази, която ви е била дадена отвън, от вашите общества, религии, училища, родители. Позволете на себе си да преоткриете това, което е вашата собствена истина, бавно и полека. Тя ще дойде при вас. Познайте себе си и бъдете свободни. И това е така. И така, обични, просто усещайте себе си присъстващи в тялото. И отделете момент, просто да се настроите към вашето собствено енергийно поле в момента. Забелязвайте финните вибрации, които се случват отвътре. И просто ги признайте за себе си. Вашата вибрация се издигна. Просто като сте отпуснати в тези полета, създадени от тези красиви същества. Почувствайте вибрацията отвътре и като я признавате, да, аз мога да почувствам това, вие позволявате на себе си да бъдете по-отворени за възможността за тези енергии да дойдат при вас във вашето бъдеще. И така, сега много бавно и нежно, без да бързате, позволете на очите ви да се отворят и се завърнете напълно обратно във вашата стая. Доведете тези енергии заедно с вас.